Ne. Angele! Angele! Биваме го, полубимо! Значи отдавна се тренира тук. Ей! То човек всеки да застане, Ангело, върни се с лице, бе! Всеки един човек! Я как го Отвътрешната страна, бута? Божидаре! Как го бута? Не знам. Късата внимавай, Анто! Късата, Славчо, не там, Славчо! Гледай как го бута. Биваме го! Биваме го! Биво! Добре! Хайде! Обърни се! Ангеле, айде, Ангеле! Ще играе? Ангеле, по-напред! Валю! Валка, лара, зачува ме! Ще се разговори. Иначе Славе, дай моя! Само всеки един минут ще падне. Дай моя! Сам Валю! Дай едно Славе сега! Браво! Дай едно Валю! Славе, потъча! Айде, бе! Не. Ту.